Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Доклад на неправителствени организации твърди, че Лукойл Нефтохим заобикаля санкциите и изнася горива, произведени от руски петрол за страни от Европейския съюз. Още една оставка в ДПС след тази на председателя Мустафа Карадая. Тръгва си Ахмед Ахмедов, заместник-председател на Централния съвет на движението. Ключово споразумение в Испания между премиера Педро Санчес и лидера на каталунските сепаратисти Карлес Пучдемон за подкрепа на правителство. Какво Мадрид обеща в замяна на тази подкрепа? За промените в данъчните закони и новия път пред Варна, гости в още от деня, бившият финансов министър Владислав Горанов и избрания за кмет на морската столица Благомир Коцев. Здравейте, вие сте с новините в 18. След бурни скандали Народното събрание даде разрешение на кабинета да сключи договор с правителството на САЩ за купуване на бойни машини Страйкър за сухопътните войски. Повече сега от Николай Минков. Напрежение в пленарната зала по време на дебатите. Основните критики на опозицията бяха, че бойните машини Страйкър са морално старели, че моделите са от 90-те години на 20 век, че въоръжението, бронировката и комуникационните системи не отговарят на съвременните изисквания за водене на модерни бойни действия. Нещо, с което военният министър не се съгласи и представи контрааргументи. Вижте подробностите. От Възраждане се възмутиха, че за същите пари армията може да купи съвременни френски Декстър или германски бойни машини Боксер. Това решение е престъпно, Възраждане няма да го подкрепи и ще направим така, че независимо от това кой го е подписал, един ден да се носи наказателната отговорност и да излежи в затвора присъдата за своето престъпление. Председателят на военната комисия Христо Гаджев обясни, че сделката е изгодна финансово. 549 милиона евро е за 150 машини, т.е. по-ефтино, отколкото всички останали предложения на фирми. А за 195 машини е 715 милиона евро, т.е. пак по-ефтино, отколкото другите компании дават за 150 машини. От левицата обвиниха военният министър, че предлага отмяна на вече взето решение от българския парламент и предлага директно договаряне с Съединените щати за машини на двойно по-висока цена. Но се надявам, че във вътрешния джоб на господин Тагарев седи неговата оставка. И днеска ще я подаде, като свърши това заседание, ако не го е направил, когато е влязъл в Народното събрание. А Тагарев обвини опозицията, че работи срещу интересите на страната. Дебатът в залата за ползите и негативите продължи. Това е добро решение и аз наистина много съжалявам, че има такива народни представители, които работят срещу интересите на армията и срещу интересите на отбраната на страната. Благодаря за вниманието. Що се отнася до това, което обсъждаме в момента, каквито и неща се говорят от тая трибуна, е ясно, че този модел Страйкър е стар модел. И че е силно надценен. Първите бойни машини от този вид са постъпили на въоръжение в сухопътни войски на Съединените американски щати през месец декември 2017 година. И към момента сухопътни войски на Съединените американски щати закупуват такива бойни машини. А председателят на комисията по отбрана призова депутатите да имат повече вяра на военните, които са изготвили параметрите на поръчката. Защото това са хората, които ще ги командват и техните подчинени ще бъдат на тях. Те няма да допуснат отстъпление от качеството. С 134 гласа за на ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС, 55 против и двама въздържали се, парламентът даде разрешение за отпускане на 2,5 милиарда лева за закупуване на бойни машини. След изготвянето на договора той трябва да бъде допълнително одобрен от Конгреса и от българския парламент. Отпада карантината и изолацията на заразените с COVID-19 и контактните им лица. Това решиха на първо четене депутатите от Здравната комисия. Ако се появи опасен вариант на вируса обаче,
Противоепидемични мерки ще се въвеждат със заповед на здравния министър. Решението ще влезе в сила, след като бъде гласувано в пленарната зала. И още здравни новини. Обсъжда се временно връщане на хартиената рецепта. Пред БНТ здравният министър Христо Хинков обясни, че вероятно до март следващата година ще има преходен период, в който лекарите ще могат да избират на хартиена или електронна рецепта да предписват антибиотици. Лекарства за диабет ще се предписват само дигитално. Ще има преходен период, в който ще се изчистят всички бъгове, проблеми, софтуерни, организационни проблеми, свързани с изписване на електронната рецепта. Така че въпросът е решен. И това касае само този режим на преходен период, засяга само антибиотиците. Ще бъде паралелно използване на хартиена рецепта и на електронна рецепта, в зависимост от това какво решение ще вземе лекаря, който изписва. Най-вероятно до началото на март. Но това предстои да се уточни вече окончателно и с премиера, и с всички представители на заинтересованите институции. Агенция Пътна инфраструктура е осъдена да плати обезщетение от близо 500 000 лева на близките на жена, която почина в тунел Ечемишка, след като върху автомобила и падна една от лампите в тунела. Решението е на Върховния касационен съд и е окончателно. Инцидентът стана през февруари 2017 година и след него беше извършен бърз ремонт с подмяна на цялата инсталация. Адвокатът на починалата жена съобщи, че майката на жертвата, както и съпругът ѝ, след трагедията са развили онкологични заболявания и са починали, докато чакат решението на съда. Разследването, което трябва да покаже кои точно са виновниците за трагедията, все още не е завършило. Инсталацията дълги години преди инцидента е била в такова аварийно състояние. Редица предхождащи инциденти, доклади, не са вземани съответните мерки. Тоест, това е един крещящ пример за безхаберието на държавата в лицето на Агенция Пътна инфраструктура дълги години преди 2017-та, преди да се случи този инцидент. Дълги години АПИ са получавали доклади, включително е имало 2010 година подобен инцидент, паднало е осветително тяло и е контузило друг водач на пътно-транспортно произшествие. Не мога да отговоря на въпроса, защо към настоящия момент няма внесен обвинителен акт към виновните лица, служители на Агенция Пътна инфраструктура, било то на каквато и да е длъжност през 2017 година и в предходните периоди. Доклад на три неправителствени организации твърди, че българската рафинерия в Бургас, която е собственост на руския петролен гигант Лукойл, заобикаля санкциите и изнася за страни от Европейския съюз горива, произведени от руски петрол. По този начин, само за последните месеци, в бюджета на Кремъл са постъпили над 1 милиард евро, твърди докладът. На въпрос на Посвета и у нас, премиерът Николай Денков коментира, че не доклада, а мащаба на схемата е изненадващ. Според Денков са необходими и законодателни промени, които да криминализират заобикалянето на санкциите. Такива препоръча и европейският главен прокурор Лаура Кьовеши след среща с Николай Денков и Мария Габриел. Изследването, което е направено от Центъра за изследване на демокрацията заедно с международните му партньори, е по публични данни за вноса на руски суров петрол тип Урал у нас и за износа на готови продукти от бургаската рафинерия. Лукойл се възползва от пробойна в текста на дерогацията, който казва, че компанията може да изнася горива, произведени от руски петрол, когато се застрашава екологичната сигурност на региона. Такива рискове ние не сме наблюдавали и нашия анализ показва, че има достатъчно възможност за съхранение на горива, така че да се избегнат такива рискове. Пак по публични данни авторите на доклада установяват, че руският петролен гигант съхранява остатъчни продукти, в това число и нискооктанов бензин в свои складови бази в Румъния и Нидерландия. Трите неправителствени организации са проследили и движението на два танкера с горива, тръгнали от нефтопристанището край Бургас към трети страни. Единия износ се случва на 8 август, излиза каргото от Росенец и пристига 15 дни по-късно в Ротердам.
а другия кораб пътува март месец до Малта, оттам се прехвърля на бахамски кораб и пристига във Флорида. Данните сочат още, че в периода март-юли тази година от български пристанища към трети страни са тръгнали 239 000 тона рафинирани продукти, за които е проследено, че са претоварени в ключови центрове в международни води, като Каламата, Малта и Сеута. Този износ на горива е допринесъл за 1 милиард бюджетни приходи за Кремъл през периода март-юли тази година. Премиерът Николай Денков коментира, че голяма част от информацията в доклада е била известна и преди неговото публикуване. Няма особена изненада, освен скалата, в която се разкрива цялата тази схема за заобикаляне на санкциите, които казвате. Но това, което трябва и може да се направи, е да се действа според законите, а там, където законите са безсилни, да бъдат съответно подобрени. Това, което е в правомощието на българското правителство и вече е направено, това е да се повишат значително данъците, които трябва да плаща Лукойл, за да може да намалят свръхпечалбите, които са цитирани в този материал. И съответно от една страна да намалеят средствата, които влизат в Руската федерация за водене на войната, а от друга страна да се повишат средствата, които влизат в българския бюджет. Докладът на трите неправителствени организации е предоставен и на Европейския главен прокурор. На среща днес Николай Денков и Лаура Кьовеши са обсъдили, че трябва да бъдат създадени текстове, които да инкриминират нарушаването на санкциите срещу Русия. Както у нас, така и в други страни членки. Поздравявам властите в България, че се присъединиха към френско-германската инициатива за разширяване на правомощията на Европейската прокуратура да разследва за обикалянето на санкциите срещу Русия. Към момента институцията има много ограничени правомощия да разследва нарушаването на тези санкции от страна на държави членки на Европейския съюз. Трябва да се направят две неща. Да се приеме национално законодателство, което да криминализира за обикалянето на санкциите и да се увеличат правомощията на Европейската прокуратура, за да покриват такъв тип престъпления. Изчисленията на експертите показват, че износът на готови горива и петролни продукти от бургаската рафинерия влияе пряко и на вътрешния пазар. Всъщност, ако рафинерията реализираше големи количества горива, по-големи количества горива на българския пазар, цената би трябвало да се срине, както сме коментирали много пъти, с поне 40 стотинки надолу. На данните в доклада реагираха от парламентарната група на ГЕРБ СДС. В декларация Делян Добрев напомни, че вече повече от година твърдят, че от дерогацията печели само режима в Кремъл. А сметката я плаща българина. Днес това ви го казаха и от Политико на базата на редица международни изследвания и това изведнъж стана новина. Днес Политико ви каза, че средствата само за последните 6 месеца, които са изтекли от джоба на българския потребител към режима в Путин, са достатъчни да финансират групировката, паравоенната групировка Вагнер в продължение на една година. Българският потребител плаща бензина и дизела толкова, колкото той струва всички останали държави. Според Добрев, до февруари 2022 година делът на нефта сорт Урал, който е преработван в бургаската рафинерия, е бил до 52%, а след това се е увеличил до 94% от общото преработено количество. А руският суров петрол, който внасяме, се е увеличил от 15 милиона барела преди началото на войната на Русия в Украйна до 45 милиона барела сега. Лукойл Нефтохим отрече да заобикаля ембаргото на Европейския съюз за руски петролни продукти. Пред БНР заместник-председателят на надзорния съвет на рафинерията Александър Величков коментира, че има определени квоти продукти, които имат право да бъдат изнасяни. Втора знакова оставка в ДПС тази седмица. Ахмед Ахмедов подаде оставка от поста си на заместник-председател на Централния съвет на ДПС. Ахмедов е депутат в 7 народни събрания. През 2016-та става заместник-председател на партията. Била и кмет на близката до Разград община Цар Калоян. Ахмедов е смятан за близък до вече бившия председател на ДПС Мустафа Карадая. Карадая подаде оставка във вторник вече вчера, а партията до следващата конференция през февруари пое Ахмед Доган.
И още политически новини. Правителството Денков Габриел е стабилно и трябва да продължи своята работа. Това е оценката на ППДБ и на ДПС. ГЕРБ и днес обсъждат дали и при какви условия да продължи подкрепата им за управлението, а окончателното решение ще вземе националното съвещание в събота. Местните избори не промениха коренно политическата ситуация, е оценката на ППДБ. Според тях, за да има смяна на министри, е нужно съгласие между всички формации в парламентарното мнозинство. Никола Минчев обясни при какви условия може да се подпише коалиционно споразумение. Ако е форма на, така, на установяване на ясно разписан механизъм на взимане на решение, може да. Ако е обаче разпределение на постове между партии в рамките на изпълнителната власт, не. Председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски подчерта, че ако министрите изпълняват основните приоритети, които са подкрепили, правителството ще е стабилно. И уточни. Искам да сме ясни. Министри не искаме нито сега, нито на ротацията. За министри не искаме нито сега, нито на ротацията. За да сме много ясни. Няма да участваме в изпълнителната власт и в тази сглобка. Идеята на ГЕРБ министрите да обсъждат с депутати от ресорните комисии всяка седмица важните въпроси среща подкрепата на ДПС. А Никола Минчев подчерта, че това е нормална парламентарна практика. Обща е оценката, че животът на сегашното управление трябва да продължи. Не мисля, че има по-добра алтернатива, така че смятам, че всички трябва да положим усилия това правителство да продължи своята работа. Това атлантическо правителство трябва да го има и ще бъде абсолютно вредно за държавата и хората да го няма. Ако влезем отново в цикъл на служебни правителства, това е погром за държавата. Изпълнителната комисия на ГЕРБ днес обсъжда взаимоотношенията в некоалицията, но официални изявления няма. Очаква се в събота широкото ръководство на партията да вземе окончателно решение по този въпрос. От опозицията прогнозират, че въпреки сътресенията, управлението ще се запази. Мисля, че ще се разберат отново. Има твърде много общи интереси. Икономически преди всичко. Ма тя глобката си зависи от сглобката. Ще трябва до момента, в който на ГЕРБ щитите от сглобката, които им нанася ППДБ, са повече от ползите. Вотът на недоверие на тема национална сигурност и отбрана, който внесоха от БСП, Възраждане и ИТН, ще бъде обсъден в сряда, 15 ноември, и ще се гласува на следващия ден, обяви Росен Желязков. А днес парламентът прекрати правомощията на петима депутати, които на отминалите избори бяха избрани да влязат в местната власт. Поглед към света. Израел започва да налага 4-часови хуманитарни паузи в Северна Газа, обявиха преди минути от Белия дом. Първото спиране на сраженията ще бъде обявено днес, а следващите времеви прозорци, които целят да се евакуират цивилни от зоната на военните действия, ще бъдат обявени поне 3 часа предварително. Директорите на разузнаването на Съединените щати и Израел, Мосад и ЦРУ, се срещнаха с премиера на Катар в столицата Доха, за да обсъдят параметрите на сделка за освобождаване на заложниците, които Хамас държи в плен в Газа, както и за обявяване на хуманитарна пауза. Тристранна среща между шефа на Мосад Давид Барнея, директорът на ЦРУ Уилям Бърнс и шейх Мохамед бин Алтани след разговори с ръководството на Хамас късно с нощи. Световните медии съобщават част от уравнението на сделката, позовавайки се на свои източници. От Хамас са предложили 5-дневна хуманитарна пауза за освобождаване на заложници и допускане на помощи и гориво до Газа. Това предложение е отхвърлено от Израел и вместо това американският държавен секретар Антони Блинкен е предложил на Тел-Авив да бъде обявена 12-часова хуманитарна пауза. В този период трябва да бъдат освободени заложници. Ако това се случи, паузата ще бъде удължена с още 12 часа. Обсъжда се да бъдат пуснати от 10 до 15 заложника. Антони Блинкън разкри и как Вашингтон вижда бъдещето на Газа след края на израелската операция. Съединените щати вярват, че ключовите елементи са следните. Без насилствено разселване на палестинци от Газа, не сега, не и след войната. Газа да не се използва като платформа за тероризъм, да няма повторна окупация, да няма блокада или обсада на ивицата, да не се намалява територията й. Трябва да търсим устойчив мир, а това означава Западния бряг и Газа да бъдат управлявани от една палестинска власт. В Елисейския дворец представители на Запада, на арабски държави и членове на хуманитарни организации на конференция обсъдиха хуманитарната криза. Израел не беше поканен на конференцията под егидата на френския президент Емануел Макрон.
В краткосрочен план трябва да работим за защита на цивилните, а за тази цел е нужна бързо хуманитарна пауза и трябва да се стремим към спиране на огъня. Това трябва да се превърне във възможен вариант. На изток, в столицата на Узбекистан, Ташкент, президентите на Турция и Иран, Реджеп Ердохан и Ибрахим Раиси, също обсъдиха конфликта в рамките на 16-та среща на върха на Организацията за икономическо сътрудничество. Западните държави, които непрекъснато говорят за човешки права, свободи и демокрация, гледат от дистанция планетата. Тези държави и организации са прекалено слаби, за да призоват за спиране на огъня. Събитията ни показват още веднъж, че трябва да засилим съюза помежду ни като мюсюлмани. 10-часови неспирни улични битки между израелската армия и бойците на Хамас в град Газа. Счупени палмови дървета, паднали край пътни знаци и улични лампи и нито една сграда без щети от бомбардировките. Така изглежда северната част на Газа, която вече не е контролирана от Хамас. Испания е на път да излезе от политическата безизходица с ключово споразумение между премиера Педро Санчес и лидера на каталунските сепаратисти Карлес Пучдемон. Испанските социалисти са се договорили с партията Заедно за Каталуния за подкрепа на правителството на Санчес. В замяна Мадрид ще даде амнистия на лидерите на сепаратистите. Пучдемон от години живее в изгнание в Брюксел, след като му беше издадена осъдителна присъда за провеждането на референдум за независимост на Каталуния. От Брюксел днес поискаха допълнителни разяснения относно решението за амнистията на каталунските лидери. Часове след съобщаването на новината за споразумението, бившият лидер на Народната партия в Каталуния Алехо Видал Квадрас беше прострелян на улица в Мадрид. Животът му е извън опасност, но причините за нападението се разследват. Така се разделяме. Довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.